push up the radio. Show me your body flow. I like the bass into the rhythm, slow, slow, slow. You're shaking on the floor, starting a civil war. What are you looking for? Open my fire door. Open my fire door. Първия ден на дългоочаквания летен спортен празник. Включваме се тук от секцията, където в момента тече състезание по шах. До мен е Петър Аянски, който в момента отговаря за този вид спорт тук от мястото, където се състезават всички участници. Здравейте, господин Аянски! Здравейте! Така, шах и мат, често употребявана дума, която идва от тази игра. Какво да. Е шаха? Да. Шахът е нещо, цар, шах и така, а мат буквално е смърт. Mm-hmm. Обаче при децата и при други обясняваме, че трябва самата игра mm-hmm. да направи така, че да не може да се движи царя mm-hmm. и по този начин мат победа. И оттам шахмат. Разбира се, то има и няколко други варианти. Много богат човек, от скука така, си е измислил така нещо. Друг пък придорен на него е измислил шаха, за да не скучаят тези, които го пазят. И дори има една притча, ако мога да, да кажа. Да. Играл много шах с някой си познат приятел и губил. И загубил цялото си богатство, залагал в това. И веднъж казал, играем последна партия. Ако загубя, дава за жена си. Имал много красива жена. Така. А ако спечеля, ще си възвърна всичкото богатство. И жена му в това време чула и започнала да говори и да пее. Трябва да жертваш нещо друго. Мен няма да жертваш. Трябвало топа там да жертва. И той се досетил и по този начин победил. И се взимал богатството и така, това са причите. Шаха е най-интересната игра според мене. А вие запален ли сте по шах? Да, значи аз съм 74 години, ако не е така да се гози. Но играя още от, може би, началния курс. Така че близо 65 години непрекъснато играя. А какво ви хареса в тази игра и защо така толкова дълго време е останала важна част от вашия живот? Така. Играта е толкова интересна, че ако успее да се въведе така малко по-сериозно в училищата, нали аз говоря като съм бил учител и така нататък, да се организират, ай да не е постоянно, защото има държави, където е задължително шаха и имат зачети накрая за успеха и ги пропускат за шаха. Шахът е самостоятелна игра, където човек сам решава, сам рискува и сам удоволствие от победа. Разбира се, ние не говорим за... защото предимно винаги в литературата и при обясненията се казва война, войници, офицери, коне, нали, топове и така нататък. Но говорим за фигури. Но това са хиляди комбинации. Хиляди комбинации и човек в другите работи, като научи шах да играе,
той е и добър даже и да пресметне и живота си, да пресметне. Да не говорим подробно за всичко. Не, точно това е идеята. Да кажем, да, че играта, да, освен игра, дава, нали, някои такива умения сега, в живота. Между другото, не да се хвалиме. Mm-hmm. Нали, сега съм по съвсем друга работа, не като учител, но... Пак като учител. Да. Все пак сте отговорник, да, на тая секция. Така. Но по-миналата година ме помоляха за един проект там. Mm-hmm. Бяхме организирали една групичка от 12 човека. И закупихме едно шахматно табло, закупихме шахове, mm-hmm, и така нататък. А толкова интересно на децата се видя. Аз в това време помога и по математика да им помагам. Mm-hmm. И използвах и шахът, и като останем така за свободно време, шести, mm-hmm, седми клас, да видим тия задачи кои са и така нататък. Не представлява някаква трудност за мене, но за децата е толкова интересно. Помага им в учението. Да, и интересни задачи съм им поставил много. Mm-hmm. По-лекички за тях, да видят как да се говорим. А вика, господине, как може така? Еми, така е, с много опит, с много старание, с желание и да се получава. Но шахът и възрастни много могат да го играят. Доктор Еве, световен шампион, на 70 и колко години е печелил пак и играл. Също няма значение възрастовата граница. Да, да, няма възрастова граница. Спортове, когато има, нали, ограничения, тук не. Даже аз смятам, че много упражнява мозък. Mm-hmm. Останата работа и помага във всичко. Всъщност, говорили сме, да? Просто предлагам, който има възможност. Сега съм поставил една в холчето там, една голяма магнитна дъска, която с фигури се местят, и до година с разрешение на директора, още от сега водим тези преговори. Да, Христо Ботев, да мина във всеки първи клас по 10 минути, просто да се запалят, за да изискват от тяхните родители, от братя, от сестри по-голями, ако имат баби, дядовци, просто да ги учат на шах. А днешните участници как се справят? Да, просто да ги... Тази година за първи път въвеждаме ученици да участват с зани. Други само, да. Те участваха и по-малки, обаче нямаше граници. Mm-hmm. До 14 години нарочно предложихме на една оперативка. Mm-hmm. Възприе се това нещо. Ето, в свободен ден се добят и тенденцията е до година да организираме повече хора, да се организират школи, предварително да се организират някакви турнири. Да има развитие. И след това най-добрите да дойдат тук. Да се състезават. Защото идват много хора, които обичат спорта, наблюдават и футбол, и волейбол, да наблюдават и шах. И по този начин да се запалват. Да, най-вече. Виждам, че тая година обаче има много малък участник. Предварително ми казахте, да, че за първи път на тази възраст има така, дете, което играе. На колко години? Лично, втори клас за трети клас. Да, лично баща му го доведе тук. И просто аз бях покрай него само. Да. Нали, не мога да се боря с макар и пети клас. Те са вече играли повече. Но важното е желанието и любовта. И много хубаво, доволен. Аз бях се с Шарков, се казва, детето. И много хубаво дете. Да видим и по-нататък. Живот и здраве. Да, ама и утре ще има състезание, така че... Утре ще бъдат мъжете. Утре мъжете над 14 години могат да участват и младежи, и това при мъжете. Там има малко по-добро. Да. Значи първия ден малките, във втория ден по-възрастните. Така. Такъв е регламент. Сега не знам дали е редно да се казва това. Преди 4-5 години участвах като шахматист, така както другите. От 4 години вече ми поставяха задача там да ръководя тенис на маса, пък тази година шаха. И ратувам просто да участвам. Защото наистина аз съм бил шампион и една година тук за Раковски. И ще видим в неделя утре, дали ще има време да поставя и аз наред с другите. С другите да участвам. Просто е желание да се създавам. Добре. Но за мен няма закрити работи вече по шаха. Така че много така обичам. Много обичам. Да, добре. Нощно време, когато и да ми се спя много, каквата работа да имам. Партнери винаги? Да, винаги. По цял ден сме играли, по цяла вечер.
Доста така, интересно. Да. Добре. Push up the radio. Show me your body flow. I like the bass into the rhythm slow, slow, slow. You are shaking on the floor. Starting a civil war. What are you looking for? Open my fire door. Open my fire door.